Здравейте хора от YouTube, аз съм Стелко и с мен е Жоро от Bull Charles. Днеска цъкаме мата Prop Hunt. Кажи нещо е. Нещо. Да. И... Рунда още, убиха ни и сега рунда още не е почнал. естествено, винаги. Facebook страницата ще е долу в описанието. Само, нали, да добавя някаква информация. О, то с малко го помня, бе! Те. И аз. Аз мислех, че е С някакъв... Митко, дето играхме, той бягаше по камъните. Да, е. Един Митко сега. Не. Човек, сериозно ли не... Ти кой спектейтваш? Аз съм Хънтър. Такъв, дето гърми хората. Аз хората, те са букуци тук, дето... Нали дето се сменят, де не букуци. Един се е скрил тука, при спална, дето е при една сграда. Там е един чувал. Чувал. Там, нали, по... дай на... ляво. Наляво. Върни се малко. Или това не си ти. Аз съм една жена. Ходи там на моста. Тъй, и всякво. Не си на моста. На моста съм вече. Ето те. Сега стоп. Спри. Сега се обърни. На къде? Назад е. И сега. Дай Кой малко хвърля напред. гранат с майка? Дай малко напреде. Сори. Сега наляво. Тук ли? То след? Да, един, втория, там първият чувал. Той я. Не, отляво. Отляво. Да, там дето е на стълбите. Май го убих, бе. Да, бе. Други се скрил при камъните. Те с каманаци много ги заобичах ти, бе. Да, той се е скрил тук. Тук е. Ама, при Гледам, че тези на или другите? перспектив. Май е паднал при някакво като сграда, не знам и аз какво е. Той аз накрая може да падна, не, тук пък е закрепено. Човек загадно той, че не мога да те видя. Чакай, я се върни на моста, аз май те виждам на картата. Там дето има някакъв друг човек. Дето стои сам. Да, Аз тук... ходи при него. Аз бягам сега и какво? Отиди при него и спри на едно място. Аз май те виждам на мапа. Ето, целувам се, да не съм ги яре. Сега е направо. Цак, цак, цак. От едната страна на моста, или отляво, или отдясно, провери. Спечелих ти, човек. Спечелих ти. Бах ти късметлийци. Ама, те не бягаха, човек. Той бах ти момento. Ти какъв си? Май съм. Аз съм такъв, дето се кри. Аз съм Хънтър. Ти си сам, човек, ти си сам. Сега ще ви изтреба. Аре, чакам те, брат. Чакам те, бе. Те. 10, 9, 8, Качвай се! 6, 5, 4, 3, 2, 11, 12, 13. Човек, той е мап го мраза. Аз пък го заобичах, защото се крие. Това е възможно най-образния ми мап. Не е това, не е това. Да, бе, човек, ние сме се скрили... Аз виждам тук ни два. Ние сме се скрили някакви близо до тебе, рейш. И преди да почнахме клипа, Жоро си мисли, че тук има двама българи. Всъщност те са двама, а са трима. Си мислех, че са трима. Да, пък те някакви от Хангария ли? Там откъде са, не ги знам. От Хангара. Аре, бе, брат, ще спечеля, Човек, сега ще те намеря. Аре, чакам те. До 5 минути сигурно ще почва да викам и да...
да рева просто с... Не знам, човек. те май двамата излязаха, а не са. Ай, къде са тези пишлигари, бе? Ай, тук. Аз съм бахти слепок. Чек, Мразя този тип мап. не може да ме намериш, честно си кажи. Аре, човек. Защо ми скифи някой да го целува? Много филми гледаш, е. Много филми гледаш. Чухна, че си се качил на нещо, по ще търся. Търси. И мене почти ми свършиха патроните. Хубавото, че ще свършват патроните. Имам само 52. Не, човек, сериозно. Имам 52. Аха. Ти откъде? Човек, тук има толкова много варели, че няма никакъв шанс да ви намеря. Само да имаше един шотгън и от тука. Майка ти! Видяхте, защото пише в земята. Тук сега двама има. Дясно, Кой? дясно, ляво, ляво, ляво. Не там бе! Ляво бе! Тука. Къде? Не. Човек, Накъде? ти си много сляп, бе. От Нали? купчинката надясно. Аз се обърках, не наляво, надясно. О, мага. Тука. Ето ги пишлигарите. Не там бе! Къде, бе? Назаде ти, заде. Тук. Дясно! Дясно ето. Не там бе! Още надясно е! Надясно, още. Ти Това е си дясно. много слаб човек. Това е дясно, е, човек. Сега от купчинката назад. От купчинката на... И до него има още един. Убий го. Човек, това ми се видя като сянка. Бах ти сянката. Искам да не съм хантър. Аз съм хънтър, а ти? Yo, fucking Такъв дет asshole. се крие, да я обърках се. Аз съм хънтър. Тоест, такъв дет се крие. Такъв дет не се крие. Майко, човек, сега си бах майката. Сори за обидата, но така е. Не! Да. You fucking asshole, човек. И защо героя ме тръгва назад, като искам да ходи напред? Каква е тъстъпа логика, бе, човек? Да, бе, сега ми се бъгнаха... Сега ми се бъгнам... Сървъра, и аз сървъра... Не оправи се, бе. Motherfucker, оправи се, бе. О, човек, знам, че си това. Не си това. Аре, човек, това съм. Поне ми подскажи къде по-точно се намираш. Дай напред и наляво. Напред и наляво. Сега да видиш ли една гигантска гума? Това не съм аз. Казахте, че не съм аз. You fucking... Къде си, бе? Той ти ли си? Не. То тук има толкова гуми, човек, че... Намерих един пишлигар. Сега останати. Напреди наляво, човек. Където и ляво, бе? Той мостите. Не. Близко съм до тебе, нали? И то Не, много. не. Пак ме подскажи. После. Виж ли един кашон бял? Не съм аз, определено да знаеш. Кашон бяло. За тебе, бе. Малко съм слаб, човек. Ето и бяло ли ти изглежда, бе? Вдясно. Ето и. Вляво. Долу. Вляво долу. Малко много съм тъп, не малко. Ще кажа малко. Какъв кашон те гони, бе, човек? Казва ми гума, не гума. Казва ми кашон, не кашон. Ари пак. Диван. Диван.
Еми си. Добре, да ще ти подскажа. Аз съм нещо... наполовина овално, наполовина кръгло. Добре, Овално. по-скоро овално. Кой ще рече овално, бе? Кръгло. Поне кръгло може да ми... Мадафака! Ой, Чек, само те кръгли неща ли виждаш? да. Чакай. Аз съм бах ти слепия, рейсле. Нали? Аз съм някакво кученце. Аз се крия! И аз се крия. Ето ме! Уу! Ама онес няма да играе, чек, ти стоят само. Никой ми пука, так може да се спечелиме парички. Защо не мога да се чек, как ставаш, че... ето. Искам да стана спирка. Как ще станеш? Не става, ти да не ти Гарис Моде. Да? Аз карам колата, човек. Я? Кой ще кара колата? Той не може да кара. Ти си хорешо. Добра. Какво е това, бе, човек? Кое? Искам да стана тези тухли на земята. Какви тухли на земята, Това е пица, човек. Приличат на тухли. Я? Малко. Кома цункаш, бе? Някакъв игра. Някакъв тръгната бачка, човек. Тът! В коня! Айде да бягам да се крия някъде, че той ще ме фани за газе. И после трябва да го фащам аз. То се тука. Майка ти да е пуп! Влез в контейнера, там няма да те намери. Ще вляза и ще ми каже здрасти, майка ти. Бягай! Много късно стана, човек. Превърни се в това самолет, че сигурно ще излетиш. Да, ще излетя, не ме мозвай. Да се бавен като някакъв бавен. Да, бах, кой къде. Искам да Стани на се... кола. Стани на кола. Той те ставаш 15 пъти в кола чак да бъда. Хамбургера. Нищо не става. Атак ти е. зърнена закуска. Ти тъпли се, как не става. Тос вече не му има на... Кашон. Кашон, барабон. Ти утли се. Коста на марафака. Превърни се в конус, там няма те намери, човек. Къде е този конус? Конусите не ги ли биеш? Не става от тях. Чакай да пробвам от другия. Ако стане на... Не става. Човек, бат. А? Бат. Тук има някакъв чувал, Ама... Сергията. Какъв човек? Там има конус, вляво. Ходи го вземи, бе. Къде е този конус, бе? Вляво между сградите. Вляво. Бива да се слепок. Да. Майка ти! Аре! Майка ти, то сма найба. Не, то си бах ти слепока, човек, не ме вижда. То се бавно развиваш катил. Аре, бягам. Идва към тебе. Не идва. Майко, че как ма стресна. Чакай. Човек, той има хак, като го гледам как му лаги. Той ако е хакер да го дяволите. Има някаква муха около тебе. Това муха е. Човек, има някаква муха лети около тебе. Не ви. Даже 3 мухи, човек. Не виждам чек. Майка ти! Бягай! Стреляте! Не те стреля. Стреляте! Run away, bitches! Run! Boom! Headshot. Превърни се в бутилка. Толкова ставаше. Стой тук, никой няма те намери. Дано. Ау! Не! Да, бе, това не е ли хак, човек? Не е ли хак? Да, е хакер. Човек, това е чист хак. Ти къв си, аз съм хънтър. Аз съм този такъв дет се кри. Да, този такъв. Аз ще играя с джойстик.
Айде да те видим. О, да не може да се превърна в акула. Майната ти. Да не е във водния мап. Сигурно. О, аз съм нещо много яко. Компютър. Ти тъпли си. Малко. Малко. Не мога да се превърна в компютъра. О, ма фъгъл, тук убих някакъв. Радвам се. Хедшот. Ба тя колите има. Чек. Да не би, че си това. Кой? Никой. Тук стъпвам някакви рози. Ами аз не съм... О, фак! Бягай, не! Бягай! Защо скочих, бе, майка му стара? Майка ти поличи, майка ти гоне! Абе, добре ще дода, бе, човек. Не ме бъра, бе! Дали си този дед беше магагар много душа? Жоро, Ко? дали беше този дед ма беше кърмел душа? Да. А даже не знам къде си, що ненкаш. Ооо! Фана ли ма? Не, майка ти... Топа! Не! То с последния до едни букуци, защото и той е букук. Еми, нали, я знам. И до едни сгради. Да, той има много малко сграда, човек. Сега. Не мога да го обясня по друг начин. Евгениш. Да, един е при Букути, защото е Букук е при някакви сгради. Леле, бати обясня. Еми, то си някакъв чувал, решли и до него Картоф? има едни щайги, а? Картофи? Не бе, просто щайги. Питам те чувал с картофи ли бе? Викам за щайгите. Малко тъп си парам. Пак го както. Абе, чувал с една човек. Поне... Кажи какво е... Ооо! Има паркинг до сградата. Паркинг. Сега ще търся за парк. Едни жълти ленти, брат. Жълти ленти. Тук има туалетна хартия. Еми не е той там, ти си. Тръгна Има да пар- бяга. Какво каза Жоро? Има паркинг. Да, ама иначе сега тръгна да бяга. Сега... Сетих се, то не е точно паркинг, а е гараж. Да, ама сега тръгна да бяга човек. На къде? Еми, както е самия паркинг, наляво. И сега пак тръгна. И той не знае на къде да ходи, горкия човек. Към нещо дето е като заводи, дето са зелени. Ами, има един такъв завой. А какъв предмет е? Чувал. За да не би ти паднал от нещо като мост. Не. Значи не съм на правилното място. Чай. До него има един завой. Ооо, Сети ли сетих се? се. Май да. Аз попаднах тук някъде. До него има един гаден Аз завой. попаднах в нещо като кораб, човек. Не. Всъщност чист кораб си е. Бати тъпото, тук е сложена някаква ограда и сега не мога. Мога. Сега не мога. О, ще спечели човек. Притесни ме. Тръгна. Ако 3, 2, 1. Не, човек, той просто спечели. Спечелихме. Знаеш ли? О, аз се крия, а ти? Аз не съм такъв. Ей, човек, сам ме намери. Сега си или конус, или турба с война, или... или варел, или кашон, Не позна. или си гума, Не позна. или си печка, мечка, во. Саксия трябва да си. Да.
Сега тук ще проверя всичките сакси, човек. Коден, те заобиколих. Не. Значи да. Не. Да. Yo fuck. Мисля това ти си. Ай, тук Аз съм си... невидим човек. Ти си вътре в... Не, няма такова нещо. Ти ще ме гаеш. Ти ще ми гаеш. Нищо не се хилосвам, чули? Ама... Хич. Да не оцелих нещо, е. Не си ме оцелил. И аз не бягам в момента. Бягаш! Къде пак се скри мърча? Айде... Ще направим още едно. Опа, извинете. Нали... Дава цели 2 минути, в които ще скучая. Защото ти се криеш. И си бах ти гадния, вместо това да се крие. И да те трова. Но няма значение. Сега не си съксен, нали? Не. Значи да. Интернет. Хип-хопа ми е много по-добър от коня ти. Къде се намираш? Тоест, местоположение. Върху една палма. Де, палмата ти. То тук има 50 палми, е. Некъв пише, Руснак пише, а где они? Аз уча русски, ама той не го знам кой е. ОМГ, пише беларус, е руснак. На палма. На палма, значи. Има некъв Ваня, дето е руснак. Има и некъв... Мерси, че ме разсейваш. Има и некъв Рулекс. И мерси, че ме разсейваш. Не базикам се е спокойно. Не те разсейвам, защото си близо до мен. Ама аз си близо, да знаеш. На тез... На някой от тези трите палми ли си, бе? Не. Значи да. Как не мога да оцеля, бе? Ай, дай... Аме ще ми свършат патроните, майка му коня. На тези... Адски близо или вече съм малко по-далеч от тебе? Горещо. Супер горещо, Ще играва на топло и студено. На майка ти коня. На мен сега ще ми свършат патроните. Сега? Къде съм, знаеш? Сега? Сега си до някаква сграда. Сега си до някаква сграда. Фак! Ама ти върху палмите или... майка ти. Гей, не мога го оцеля, ми свършиха патроните. Значи ти си бил... Ес. Значи ти си бил щайгата. Мада фака! Напротив бях един кашон, който беше до кофа за букулка. Ти ми каза палма. Гаден си. Ама с... Забравих името. И каза, че си саксия. Гаден човек. Ти ма избазика. Направи ми трова. Гаден си, гаден си. Човек, аз съм некъв. Ти си некъв. Но яко определение, човек. Бия кашони. Човек, аз бия кашони. Човек, стига си пръцка, бе, човек. Направо. Само някакво... Засмърдя през микрофона ти, нали? Малко. Аз съм чудото на природата. Знаеш кое е то? Капу! Варел, бе!
някакви двама стреляме с картечници върху някакви варели. Опа, Аз аз забрах! Аз влезнах в магазин. Майка, аз мислех, че си някакъв... Майка ти, коня, бягай от тука! Майка ти. Умря ли? Майка ти, коня, чек. И... Ари, да говорим... Абе, то е една кофа за вукук, бе. Ти умря ли, бе? Да, бе, този бак. Къде е той? Една кофа за вукук. Вие Къде? подминахте. Поне оня с ризата е подмина. Тебе не те видях. Аз съм долу с ризата. Ти си долу с ризата. Ами... О, сега аз ли съм син, бе? Давай, дявол ли ти? Ами, надявам се да ви е харесал клипа, защото... Нали... Нали? Да. Това беше от мене. Ти имаш ли да кажеш нещо? Че си лягам. Не, Окей. ще ги шка. Обаче ще да затворя, може би. Аха, той ще си прави едни работи там. Ами, да. Довиждане от нас и аре, до другия път.